Окей, удръжте се геймър. Искам... Остават ми още 50, сега си павали. Добре, пич. Ами хора, пичове, все още паднах с купите, но играя, защото имам този чест слот. Той е 100 чест. След това искам да кажа нещо. Не, Дано проработи. Майка ти. Мразя това. Аре! Оле! Дето ми забива. Кой ми се случва отзад? О, това... Да се радвам, че това не ми заби. Чако е! Нали първо... Антон покаже, че ми съм бутнал в този роман. Че ми става на дете толкова малко да имаш. И един факт. Ice Wizards and Mrazions. Факт. Edition. Това е Edition факт. Ако има го отрече, че мразя Ice Wizards, го имам. И не го мразя и го обичам много, защото не в този смисъл, а че новата карта е пич надолу. Мислиш мъдрок. Това не е каква карта. Как ги служи Уиз? Сериозно ли бе? Не бе, моля ти се, нет, моля ти се, бе. И да има предавай. Sunshine. Ми прицака работа. Обаче ще... Изчаквам. Грейвярд. Стига е. Ако остана толкова... Ръшът. Шето е. О, не. Fuck you. Майка му. Fuck you, fuck you. Fuck you, бъзи към сега. Заради живения интернет. Баси, много би се случило такова нещо, да кажете. Напишете линк долу в коментарите. Бъдата. Екзит. Ето се свизър ме дразни. Защо запад ми дойде толкова бързо? О, не.
Това не ме се случва, не можеш. То ми е бутнал тауъра. Да. И още чувай се, бе. За Бога. То защо ли се изчува, бе? Те се го убият. Грейвиард. Така голям спекъмс. Дръж се по-модерно. Айде. Това се казва хубаво нещо. Да видя нещо хубаво. Те две... Така за това грейвиард. Защото... Удар. Удар на големите векове, бичес! Очаквате ли някакъв чест опенинг? Трябва да очаквате. Ако спили по-гостни честове, ще направя, обещавам ви. Да. Това мисля да е от този епизод. Дано ви е харесал. Изчакайте малко. Ще направя едно нещо. Аре, влизам тук. Това е за вас. Много за рисуването влезна. Кой чуте това? Не. Това са сестри. Чувай се. Ето. Вижте. Да. Мисля. Бай. Дано ви е харесало. Именно това клипче мога да ви каза само чао.